Тук се обучават и живеят 20 момчета. Повечето от тях са успели да завършат само основно образование. Дошли са тук от цяла България. След обучението те ще се завърнат по родните си места, за да служат на вярата си. Курсовете продължават 9 месеца. За това време бъдещите имами трябва да се научат как се води служба, четат с часове Корана, изучават молитвите, запаметяват наизуст глави от свещеното писание, тъй като никой от тях не знае арабски. Тук не се изучава нищо, което не е свързано с исляма. Молят се по 5 пъти на ден в строго определени часове, както повелява религията. Момчетата са наясно, че се отказват от изкушенията на светския живот. До тук нищо не буди съмнение и сянката на фанатизма и тероризма като че ли избледнява. Да, като видиш с брата, като разбереш, че си мусулмани или пък като чуят името и те грижат някак си качели си някакъв престъпник, качели така като терорист, талибанин, те също използват тая дума талибанин, но те не знаят какво означава тази дума. И аз по принцип от тая дума не се обиждам като кажа талибанин, напротив. Талибанин това означава студент. Студент, ученик, който изучава религия, исляма. Ти искаш да проповядваш исляма? Да. За това съм тук. На какво ще учиш хората? На всичко това, което от Корана Керим. В едно изречение. Най-важното, първо, свидетелството. Ла иляха илlallah Мухамед е Расулуллах. След това 5 основи. Намаза и шевах да приемат. После вече той само свида по себе си. Разбират каква е истината. И за това е твоята истина? Моята истина ли? Моята истина е исляма. Затова съм тук. Разбрах, че това е истината. Затова съм тук. А преди бях невещ човек. Като кон с капаци, не знаеш на къде вървиш. А сега като разбра исляма е една светлина, тя преди си ходил в тъмно. С една дума, като в тъмно. Сега, като учиш исляма, тя учи на всичко това добро. В 4000 Сърница живеят само мухамедани. Всъщност, в целия регион едва ли има повече от 2-3 християнски къщи. Хората тук се определят като помаци. Българи, които изповядват исляма и имат мюсюлмански имена. Училището е законно, не може да става и дума за терористи, казва кметът на Сърница Шукри Якубов и ни показва цял куп документи за продажба, отдаване под наем, регистрации на курсовете и дори поименен списък на учениците. Кметът обяснява, че тук всички се познават и че още не е срещал терорист по улиците на Сърница. Градчето е разделено на две. Част от хората искрено се смеят на слуховете за ислямските фундаменталисти. Другата част от сърничани обаче приемат нещата сериозно и смятат, че подобен етикет силно вреди на имиджа им. Хората тук искат да развиват бизнес чрез туризма и се страхуват, че никой няма да поиска да дойде в гнездото на терористи и фундаменталисти. Един нормален човек, който не идва в Сърница, само той може да се хване нещо подобно, а другите го приемат с тревога, защото все пак това вреди на имиджа на Сърница. Вълнуват ли се в градчето какво се случва на хиляди километри от тях, в Кербала? Ирак беше нападнат с необосновани и справедливи мотиви и че българският контингент, който присъства там, е неоправдано, защото България стана съучастник на една агресия. Това е моето лично мнение. И ако ние се изтеглим, колкото по-рано се изтеглим, толкова по-добре ще е за България и за българския народ. Контингентът трябва да остане. Друг е въпросът дали условията, които са договорени с съюзническите сили, са същите, които ги изпълняват в момента. Дали трябва да бъдат прегледани тези условия, тези договорни отношения, защото в определени моменти имам чувство, че се опитва да се въвежда мир от нашите контингенти, не само нашия, говорим българския, там и чуждите, полски и така нататък. Пък той беше всъщност за поддържане на мира. Значи различни неща са. За наше журналистическо съжаление не срещнахме последователите на Осама Бен Ладен в Сърница. Малкият градец обаче бистри световната политика и хората тук са на мнение, че великите сили трябва да оставят малките народи да си решават съдбата на спокойствие. Директорът Саид Мутлу разсъждава като мъдрец и заключава, че след като има следствие, за него трябва да има и причина. Той осъжда остро делата на Бен Ладен и Ал-Кайда, но обяснява, че началото на проблема се корени в Палестина. Да издигнат една стена и да ги оставят сами да се оправят. Така вижда решението имам Саид. Поуката се крие в равновесието и баланса. Ако човек загуби всичко, например семейството си при атентат, нищо друго не му остава, освен отмъщението. Този порочен кръг се затваря и поддържа от невежеството, обобщава имамът. Въпреки че в България сме изключително толерантни етнически, ние знаем много малко едни за други. И вие не ни познавате, и ние не знаем основни неща за вас. Ето защо винаги ще има напрежение между религиите и културите. И винаги екстремизмът ще намира почва сред незнанието.